стана новата абревиатура на Министерството на вътрешните работи? Мракобесие, война с гражданите, а резултати нулеви. Не само, че борбата е с гражданите, борбата или по-точно войната на Цветанов е спрямо почтения бизнес, спрямо политическите опоненти и спрямо тези, които вътре в ГЕРБ са инакомислищи. Използва се системата на МВР с една единствена цел – за политически поръчки. Структурите на окръжните дирекции на полицията в цялата страна, имаме информация, са се превърнали на шпиц команди за политическо преследване. И аз мога да ви дам един конкретен пример с днешна дата. Благодарение на канал 3, в миналия петък стана ясно на българското общество, че директора на окръжната полиция на дирекцията в Стара Загора лично отива в частен магазин, в частен имот, крещи и се разпорежда с недопустими закани. Днес в 9 часа сутринта този магазин е бил запечатен и пред него вече има представители на полицията, на НАП и на други, поради простата причина, че тези нормални, почтени бизнесмени от Казанлък са дръзнали да дойдат при нас и да се оплачат. Ако това не е политическа репресия, ако това не е злоупотреба с власт, аз не знам какво друго трябва да се случи в държавата. А сутринта, всъщност на обяд, дебатите започнаха с един странен жест от страна на политическа партия ГЕРБ и парламентарната им група за закъснение в парламента и отлагане на дебатите с 15 минути. Как ще коментирате този жест? Това не е никакъв жест, просто са изчакали да дойде министър-председателя Борисов и поради закъснението им са направили този апаратен ход. А как ви се струва до момента дебатите, как вървят? Все пак е ясно на всички, че няма как да мине този вод, именно заради депутатите, които се отцепиха и от вашата парламентарна сила, и от Атака. Няма смисъл от каквито и да било дебати. Има нужда от факти, конкретни и ясни. Ние днес показахме 90 акции на Цветан Цветанов, по които няма никаква реализация, няма нито едно произнесено решение на съда и те са само и единствено в главата на Цветанов и бледолистите, които го обслужват. Оттам нататък показахме и над 80 незаконни акции, които всъщност са станали благодарение на натиск спрямо прокуратурата. И показахме над 75 зрелищни убийства, грабежи, в това число разбиване на трезори, на банки, по които полицията бездейства. Просто битовата престъпност е стигнала огромни размери, без каквито и да било резултати. Бойко Борисов е в сградата на парламента, появи се буквално за 2 минути в зала, за да започне пленарното заседание, след което се покри някъде. Какъв е вашия коментар за това? Бойко Борисов да внимава много. В системата на националната сигурност няма картица, а има плъх. Този плъх в момента е готов да скъса всякакви връзки на премиера с различните системи вътре в Министерството на вътрешните работи. И в момента, в който той ги осъществи до край тези пригризвания, тогава министър-председателя ще изглежда като сам сред стадо вълци. Защото голяма част от това стадо, тук в парламента, говоря за значима част от депутатите на ГЕРБ, са лично предани на Цветан Цветанов, а не на Борисов. И все пак вашия коментар за това, че не стои в зала, а някъде тук в стаите от парламента? Разбираемо е, той не иска да се прехвърля този негативизъм спрямо Цветанов към него. И това отново е някакво негово вътрешно усещане, което му дава възможност за самосъхранение. Но ако продължава Цветанов да прави всички тези безобразия по отношение на националната сигурност и да си служи с Министерството на МВР като с
лична щаб-квартира за осигуряване на неговото политическо бъдеще, това ще разбие окончателно ГЕРБ или ще има една малка групичка ГЕРБ начело на Цветанов без Бойко Борисов.